AI will be able to replace the work that AI would take over their jobs. AI will replace designers. Ами хайде да видим пък дали наистина е така. Написах един и същи промпт на 3 изкуствени интелекта. Същото задание, което получих и аз от Юли. А именно... Искам брошури за чистене на прозорец. Не знам какво точно искам, нямам идеи, но ти вярвам. Представи ме по най-добрия начин. Получихме 3 доста различни концепции. На първо четене изглежда добре. Харесва ми слънчевата сцена, движението, пръските, но на второ четене се виждат грешки в правописа и най-фрапантното е, че лицето на Юли е променено. Просто си лечи, че е AI. Тук също има динамика, този път няма правописни грешки, но пък виждаме типичния за ChatGPT дизайн, който се лечи от километри, губи доверие и не на последно място лицето на Юли пак е променено. Тук най-накрая нямаме промяна на лицето, харесва ми идеята, но изглежда малко далечно за нашата аудитория с тези небостъргачи на заден фон. Шрифтовете също са малко скучни, но и за трите може да кажем, че те са крайно неподходящи за професионален печат. Никоя печатница просто няма да ги приеме. Как се справих аз и кой побеждава, ще разберете във втора част. А за сега вие какво мислите? Бихте ли се направили брошура с AI?